Нещо, което никой не ми каза, когато купих Blue Mission кърпички за съдомялната. И когато го открих сама, първо не повярвах, а после не спрях да го правя. Тази кърпичка не е само за съдомялна. Може да миеш с нея и на ръка. Откъсваш малко парченце, намокаш гъбичката, разпемваш го и миеш. Точно както с течен препарат. Само че без бутилка, без дозиране и без ръце, които после мържат на химия. Имаш 2-3 чаши, но не искаш да пускаш цяла мялна заради тях. Парченце от кърпичката е гъбичка. Готово. Тиган, който не влиза в съдомялната, същото. Бърза вечеря, малко съдове, не ти се занимава, пак също. И ми е страхотно, защото вътре има растителни ензими, които разграждат мазнините веднага, без да дразнят ръцете ти, без да оставят мирис по кожата, без да изсушават. А когато имаш пълна мивка с мръсни съдове, пускаш съдомялната. За стандартна машина от 45 см слагаш половин кърпичка, а за голяма от 60 см цяла. Пускаш програмата и толкова. Съдовете излизат чисти, без петна, без мирис, без вкус на препарат. Без значение дали си ги измил на ръка или в машината. Тоест, купуваш един продукт и покриваш всичко. И забрави за скъпите таблетки и течните препарати с помпа. Едно измиване с Blue Mission е под 25 цента. А за ръчно миене едно парченце ти стига за цяла мивка и не мога да го сметна колко малко е всъщност. В такива времена, когато всичко поскъпва, приятно е нещо да е и универсално, и ефтино. Blue Mission. Линкът е долу. Вземи една опаковка и забрави за всичко друго.